Обичайно свързваме острите вирусни заболявания с студеното време и зимните месеци, но в последните години се наблюдава едно изравняване на честотата на вирусни инфекции през всички сезони и не бива да губим бдителност, когато е топло или наближават летните ни почивки. Обикновено се засягат децата и много често началото е с остра температура, с трисане и с диаричен синдром. Понякога децата се дехидратират и това състояние продължава дълго време и най-неприятното, което може да ни се случи, е вместо на почивка да отидем в болницата. Затова е добре да имаме в нашата аптека непрестанно хомеопатичния препарат Инфлуцит. От една страна да се предпазваме от вирусни инфекции през лятото, от друга страна да знаем при кои симптоми, ако сме го забравили като профилактика, веднага да го извадим от чантата, защото Инфлуцит е много специално хомеопатично лекарство. Той има комплексен механизъм на действие, 6 съставки, които осъществяват всичко необходимо, за да предотвратят вирусната инфекция или да се включат като лечебно средство точно тогава, когато трябва. Никога не забравяйте, че при първоначалната температура, леко втрисане, мускулни болки, болки в очите, дори и някакво общо неразположение, без конкретни симптоми, средството на избор би трябвало да е Инфлуцит, тъй като е безвредно, ефективно, бързо действащо и статистиката показва, че ликвидира симптомите на вирусните заболявания в много кратки срокове. По време на лятната почивка, когато се появят симптоми, температура, диарични изхождания, неразположение, болки по мускулите, може да увеличавате Инфлуцит до 2 таблетки на всеки час. Няма горна граница. Каквито и дозировки да четете по предписанията, аз като лекар с огромен опит мога да ви заявя, че холистичният подход при Инфлуцит е да взимате колкото можете през деня, защото в рамките на ден-два симптомите приключват и отново се възстановява вътрешния баланс и равновесие и на имунната система, и на вашето самочувствие.